Добро утро с Посветил нас в 7 сутринта. Към момента няма данни за пострадали български граждани при стрелбата пред синагога в центъра на Виена. Посолството ни е във връзка с местните власти, съобщават от външното ни министерство. При стрелбата в центъра на Виена са загинали двама души и един от нападателите. Една от жертвите е починала на място, а втората в болница от раните си. Ликвидиран е един от нападателите, ранени са 14 души, те са в болница, а състоянието на шестима от тях е тежко. Сред пострадалите има и полицай. Нападението е извършено в близост до синагога, но за сега не е ясно дали тя е била целта на атаката. Издирва се поне още един заподозрян. Вътрешният министър прикани жителите на австрийската столица да си останат у дома и да избягват центъра на града. Канцлерът Курц определи нападението като терористично. Ситуацията е изключително напрегната. Един от извършителите е ликвидиран, но очевидно има още съучастници. Те са добре подготвени и въоръжени с автоматични оръжия. Определено става дума за терористична атака. А по повод трагедията във Виена, премиерът Бойко Борисов написа във Фейсбук: изказвам своите най-искрени съболезнования към семействата и близките на загиналите при атаката във Виена. Пожелавам и скорошно възстановяване на ранените. Целият австрийски народ и канцлерът Себастиан Курц имат пълната ни подкрепа. Важно е в такива моменти да бъдем единни и заедно да дадем отпор на насилието и терора, написа българският премиер. А след малко в сутрешния блок на БНТ очаквайте разкази на очевидци. Днес е заключителната фаза на президентските избори в Съединените щати. Претендентите за Белия дом са действащия президент и кандидат на републиканците Доналд Тръмп и демократът Джо Байден. Изборния ден следят специалните ни пратеници Цветелина Йорданова и Александър Марков, както и операторите Атанас Атанасов и Владимир Богдански. Здравейте! Големият ден на изборите в Америка настъпи. Всички гледат към сградата зад нас, Белия дом. Президентът Доналд Тръмп, който до последно обикаляше ключови щати от значение за изборната победа, по информация ще прекара вечерта в Белия дом в Вашингтон. Тръмп заяви три важни неща за тези избори. Иска да научи изборния резултат на трети вечерта или сутринта срещу четвърти. Ще признае резултатите само ако сметне гласуването за легитимно. Ще премахне карантината и осигури ваксина за вируса. Белия дом е ограден с двуметрова ограда, центъра на американската столица, осъмна с сгради, оковани в дъски срещу евентуални протести. Днес всички ще гледат към Флорида и Пенсилвания, двата щата, които се смята, че ще са от решаващо значение за резултата. Първите избирателни секции ще започнат да затварят около 19 часа местно време по източното крайбрежие, а последните ще затворят врати на западното. Първите проекции се очакват в малките часове срещу четвърти, но дали ще има яснота кой води и кой е на път да спечели, е отворен въпрос. Въпрос е дали ще има яснота или неяснотата ще се възцари в Америка. Америка гласува от няколко седмици, но днес е кулминацията на вота, който пандемията преобрази напълно. Вече е ясно, че изборите ще се запомнят с рекордна избирателна активност, след като предварително подадените гласове надхвърлиха 93 милиона или над 66% от всички гласували през 2016 година. Само 5 щата, сред които Тексас, не допуснаха гласуване по пощата, а само в секции за предварително гласуване. Вотът е на фона на нарастващия брой заразени с COVID-19 американци през последните дни. Всеки ден от болестта умираха по 1000 души. Медиите и властите отправиха препоръки как да се гласува безопасно при спазване на хигиенни мерки. Според избирателната система на Съединените щати, американците гласуват не пряко за президент, а за така наречените електори, които са общо 538. Печели кандидатът, който събере 270 от тях. Всеки щат изпраща определен брой електори в колегията в зависимост от населението си, а те на свой ред избират президента. Право на глас имат 239 милиона американци, но за да подадат бюлетина трябва да са се регистрирали предварително. Да напомним, че днешните избори са не само за президент, но и за представители в Конгреса, а големият въпрос е дали демократите ще успеят да спечелят мнозинство в Сената, в момента доминиран от републиканците. Гласува се също за местни власти, съдии, шерифи, както и на многобройни местни референдуми по най-различни въпроси, като например дали да се узаконят спортните залози в Мериленд.
Вицепрезидентът Джо Байден и съпругата му Джил ще бъдат в Уилмингтън, щата Делауер, където семейството им живее от години. В компанията на кандидатката за вицепрезидент Камала Харис и съпругът и те ще очакват обявяването на резултатите щат по щат за изхода от битката за Белия дом и за контрола върху Конгреса на Съединените щати. Заедно с медии от целия свят и БНТ ще бъде в Уилмингтън, щата Делауер. Очаквайте включванията ни. Актуалните данни за разпространението на COVID-19 у нас са 2427 са новите потвърдени случаи на коронавирус в България. При направени 7910 PCR теста, близо 31% са заразените. 2841 души са с COVID, те са в болница, а 180 са в интензивни отделения. Броят на излекуваните за денонощието е 507, починалите са 51 души. Още проверена информация може да намерите в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето.